Псалом 23. Радостна песен при влизане в храма. Псалом на Давид. На Господа принадлежи земята и всичко, което я изпълва, светът и всичките му обитатели. Той е този, който положи нейните основи върху морета и върху реки и я затвърди. Кой ще се изкачи на планината на Господа? Кой ще застане на Неговото свето място? Този, чието ръце са невинни и сърцето чисто, който не е мамил и не се е клел лъжливо. Той ще получи благословение от Господа и справедливост от Бога, своя Спасител. Такъв е родът на онези, които го търсят. Които търсят Твоето лице, Якове. Повдигнете порти свода си, широко се разтворете, вечни порти, и ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Могъщият и силният Господ, силният в битки Господ. Повдигнете порти свода си, широко се разтворете, вечни порти, и ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Господ, Вседържител, Той е царят на славата. Амин.